Здравейте, казвам се Бойка, аз съм собственик на Кава и се намираме тук сега. Кава е една сбъдната мечта. От вече на 8 години, сега ще стане на 13 октомври. Никога не съм се занимавала с това, просто наистина се влюбих в помещението и в градината зад вас. Всъщност Кава се появи, когато излезнах по майчинство с малката ми дъщеря. Работех в корпоративния свят преди това и реших, че не мога да се върна там и трябва да направя промяна. И така се роди идеята за Кава. Понеже аз обичам да пия вино, Кава е всъщност испанско шампанизирано вино. Така дойде идеята. В началото бяхме основно вино и тапас, след това според търсенето и клиентите те сами си казаха какво искат общо взето. Се развие менюто, работиме с сезонно меню, сменяме го пролет и зима, с сезонни плодове, зеленчуци и различни рецепти, така че да не им омръзва на хората, но пък запазваме концепцията, стила. Имаме много редовни клиенти, благодарение на които вече сме 8 години тук. Ние ги обичаме, те ни обичат и пием вино заедно. Рецептата за работещата Кава е любовта към това, което правим всички заедно с екипа тук на място и също така и клиентите, които се връщат отново и отново. Представям си Кава да остане същото уютно място, да запази своите клиенти, хората, които ни обичат, добрите отзиви, които получаваме, за което благодаря. И също така искам да кажа, че и екипа е много важен за цялостното усещане и благодаря на тях също, защото те са най-важното нещо. Бих се посъветвала да действам по същия начин. През всички трудности, които сме минали, са ни научили на това, което е Кава в момента и пожелавам още много години. Заповядайте в Кава. През седмицата имаме обедно меню, което е от 12 до 3. Всеки ден има различни предложения. А в събота и неделя, като станете, може да заповядате на брънч.